От над 16 години Христо е зад вулана на своето такси. От май месец всеки, който се качва при него, но и във всяко друго такси, ще трябва да плати вече минимум 1,50 лв. Промяната в тарифирането идва след одобрение от Транспортното министерство. Такова масово претарифиране не се е случвало от, мисля, 8-9 години, когато за последно се дигаха тарифите. Винаги аз съм минавал само тук и всяка година си минавам. В смисъл, но сега по повод, нали, това претарифиране, организацията е такава и по този начин се минава. Устройствата на такситата трябва да бъдат настроени в Българският институт по метрология. Това е единственият пункт в София, именно за това пред него се изви и дълга опашка. Сутринта бяхме за малко, понеже направиха някаква система с номера, раздадаха номера и отново се върнахме да си минеме реда. По принцип, доколкото знам, по закон си минават около 10 минути на кола. Колко време чакате ви? Аз вече 2 часа чакам. На този етап промяна има само при първоначалната такса. Цената за километър пробег остава непроменена.